Добър ден! Днес ще търкаме билетче фреш. За него дадох 3 лева. Ето тук е цената. Ако някои от числата, които са на фреш, числата се падне тук, печелиме сумата под него. Започвам да изтърквам първия ред. Първото число е 11. Второто е 28. 57. 27. Последното е 5. Отстранявам отпадъка и започваме да търсиме в нашите числа има ли от изброените горе някое число. Печелим сумата под него. Първата цифра е 22. Едно. Четиридесет и едно. Четиридесет и седем. 38. В първия ред нямаме печелившо число. Втори ред. 44. 45. 31. 30. 3. Във втори ред отново нямаме печелившо число. Трети ред. 46. 48. 39. 9. 21. Отново няма печелившо число. Четвърти ред, последен. 42. 34. 37. 60. 55. В тази първа игра нямаме печалба. Продължаваме към първата бонус игра. Тук трябва да открием цифра 15 и печелиме 15 лева. Откриваме цифра 33. Отново нямаме печалба. Втора игра. Трябва да открием цифра 30 и печелим 30 лева. Тук е цифра 7. Отново няма печалба. В следващата последна игра трябва да открием цифра 100 и печелим 100 лева. Тук е цифра 31 и няма печалба. От билет фреш няма печалба. Преминаваме към следващия билет. Закупих билет Зодиак с Зодия Водолей. Първата игра трябва да открием 3 еднакви суми в лева и печелим тази сума. Сумите тук са 6 лева, 10 000 лева и 6 лева. Имаме 2 еднакви суми и не печелим тази сума. Трябва да бъдат 3, за да спечелим. Следващата игра е
да открием символа под 2. Отново не откриваме печеливш символ. Тук в игра номер 2 трябва да открием два еднакви символа и печелиме сумата под тях. Отново нямаме печалба, това е дева и козирог. Игра номер 3 трябва да открием символа слънце и печелиме сумата веднага. Тук имаме звезда и сума от 200 лева. Отново няма печалба и в този билет. Преминаваме към третия билет. Зимна приказка. Първата игра е, ако една и съща сума се повтаря, ако се повтаря 3 пъти, печелим тази сума. 4 пъти печелиме сумата по 2. А 5 пъти печелиме сумата по 3. Този билет се трие по-трудно от останалите. Сумите са 15 лева, 5000 лева, 100 лева, 6 лева, 500 лева и 15 лева. Два пъти имаме единствено 15 лева, които се повтарят. Тук печалба няма. Тук трябва да открием символи. Къща, къща, ако в тази игра намериме 3 еднакви символа на един ред, печелиме дадената сума. Тук нямаме 3 тук нямаме 3 еднакви символа. Продължаваме на следващия ред. Първи символ ръкавица, снежинка, подарък, снежен човек, къща и отново снежен човек. Тук отново нямаме печалба. На трети ред имаме ръкавици, елен, снежинка, елен, къща е това, отново къща и снежен човек. Отново няма печалба. Няма 3 еднакви символа. Последната игра трябва да открием символа ЛХ в един прозорец и ще спечелим сумата под него. Първата колона
Не откривам символът ЛХ. Втора колона също. Не откривам символът ЛХ. Надежди последни за трета колона, но и тук може би няма да има. От този билет също няма печалби. Последен билет. Билет джакпот. Изтриваме числата. 9, 26, 3, 17, 27. И започвам да ги търся отдолу, където пише вашите числа. Ако има някоя от тези числа, печелим сумата, изписана под него. Ако открием символ джакпот, печелим сумата, изписана под него. Първата колона цифрите са 49, 44. Във втората са 39 и 11. В третата откривам 8 и 7. След това има цифра 29, 50, и отново няма печалба. Сега ще проверим тук и тази игра. Това са допълнителни, в които също няма печалба. От тези 4 билета, за голямо съжаление, няма печалба.